можахме да хапнем от попското агне, брат. Изядоха ме, Господи, изгориха ме. Язък за хубавото агънце. Харно, дядо Попе, харно. Ама ще ги метнахме тия гости, а? Стига си се смял, глупако. Агнето наистина голяма. Зная, дядо Попе, зная. Само, че трябва по-силно да се вайкаш, че цяло село да чуе. Ти май си скроил нещо. Слушай му.